Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Аз! Мале, почти 100 000. Баща ми! Може да мислиш това? Писмо. Точно така, писмо е. Добре. Снима ли сте? Ау! И ми пращат писмо? Не ги ни. С колата? Полицаи са те снимали. И ми пращат писмо? Оле-ле! Кой се метна толкова спос? Снима ли сте? Да, разбрах. Не е разбрал. Отгоре на лимита. При това... С колата на майка ти. Майка ти не знам какво ще направи. Я ми обясни за къде си бързал толкова. Не, знаеш, не ми пук. Едно момиче... А! Къде? Ме покани в тях, защото... Така... Техните били навънка. Пък същата вечер и вие бяхте навънка и единствената кола беше на майка ми в гаража. Следващия път. Не ми си взел на майка си шла. Ще вземиш моята кола. Добре. Ами, да. Гордея с тебе! Мале... Горкичкия! Направо претръпна! О, Кристиане, къде ходиш, бе? Таджичанина! Е, върто, коронавирус няма ли в България? И го обикалям! Добре, добре, разбрах. От кога си тук и кога си дойде? Няма значение, така като бях. Бай Ганю българина и бай Ганю англичанина. Май няма да се задържа много. Защо бе? Защото хората тук са много бедни и злобни. Искаш да ме хапта, как така бе? Поговорим. Искаш да те черпа, нали циганин така? Къде брат, къде тръгна? Чайче, верно, че българите бехте обратни. Само бро, ще моля ми еш една цигара, че ми свършиха филтрите и не съм уменил паундите. Е, брат, няма да повераш, тъкво излезнава една песен. Поздрав! Топ! Е, много хубаво хапнахме, брат. Ама... Имаш ли клечка за зъби? Клечка, да. Клечка за зъби, бе, брат. Ти преди да заминеш за Англия, нямаше ли нокът, ако трябва да стиснеш зъбите? Изрязвам го, това е мило. Те се говори, че вие българите имате някаква томбола тук за ваксина, ако се ваксинираш за COVID. И подаряват някакъв часовник. Това вярно ли? Що бе брат, ти за това ли си прибрал? Не бе брат, не че в UK не мога да си го позволите. Пауните не са проблем, просто тук ли е безплатно. Да бе, вярно е. Ти що, вакцинира ли си вече? Не, ама аре да се пробвам, нали е безплатно. Е, спечели го бе, БГ си е БГ. Ле. Хвали Англия, иначе тук дошъл за безплатния часовник, ама ха. Любов. Когато мъжът ти намери куфър с пари. Куфър пълен с пари. Айде, бързо, бързо, да. Хвали ме на Бали, на Малдивите, на Хавай. Аха, навсякъде. Събирай си багажа и си тръгвай. Ахахахаха. Не бе, шегувах се. А куфър с парите къде? Няма го. Не, за куфъра се шегувах, не за изнасянето. Ахахахаха. Вакцинирах се. Айде, пак ваксини. С всички. Оу. Нацепена батка. А така, сканирай го. Добре. Какво ще желаете? Вау! Как ще разберат дали сме с ваксина? Еми, ще ни минат с скенерчето. Ай! Почва да излиза! Не! О, брачо, здрасти, брачо, здрасти! Ахахаха! Ми не можем познат, тук ще се насера. Дръж, да не излиза! Опа! Там още е някой за тъгала. Е, тука! Аз съм майкета, те тука клекам да седем, ко ще кой ще е да дуа. Някой ще излезе от някъде, нали? Да! Е, приятел, какво правиш там, бе? О, нищо е! Какво правиш тук ти? Е, па, какво правим, какво правим? Фанал съм най-бързото животно на света, баци, у калпака ми. Та е ли? Да. Я дигай капака да видя какво се фанал.
Готов ли си, баци? Готов съм. Дъж го има и звира! Е, па го от звира! Това са изсрало и е избегало. Ма я ти каза, че е бързо. Бегай, бегай, баци, бегай! Йо, това си е много гнусно. Капиле, вече ти падна първото зъбче. Какво научи? Еми, научих, че не трябва да викам, когато говориш. Ау! Имало е шамарчета май. На какъв забрайш, че? Той избеснял. На мама кириша, а? На мама кириша, ще ми караш като играч, а? Купият тъс, дърста мърша, на какъв забрайш, че? На какъв забрайш, че? Леле! Ти дай стопи, е! На какъв забрайш, че? Мудри! Колата стана на сол! Знаеш колко е страта с кола, сори! Отвори ти тяха! Знаеш колко е страта с кола, е! За кога ще продава тези пътя? Това май се ударил някъде! Блъскаш пътя, я! Заблъскаш ли! Излезе! Излезе си казвам! Леле, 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 леле! На мама! Кириш, а? То не смее да мръдне! Изобщо може да си мислите, че аз това нещо ще мога да го направя. Това искам да знам. Здравейте, мили мои пчелчета. Давайте ме предвид, че аз не съм гримьорка. Това момиче с бруталния смях. Там, както се казва. И плюс това няма материалите, които те имат. Но за вас, разбира се, ще се опитам да го направя. Я да обаче, видим. Ако не стане хубаво, нямате право да ми се смеете, защото аз не мога да правя нищо такова. С моите клепнали клепачи прозвучах на кокошка. Иска да кажа, с моите клепнали клепачи, ха, много трудно да направя това нещо, ама не. От това лето гледах, тя започва с една черта и така ба... Иу! Ще се гъмна! Мисля, че горе да убивах, тук идва страшната част. Лошо ми. Аз съм професионален гримьор, разбирате. Като нямам такова, дето тя зафлоква в сърцето вътре, ще се опитам да смеся малко крем с много малко сенки. И след това ще се опитам да го сложа и така на молива, за да мога да го нанеса. Надявам се да стане. Добихме ето няма този да цвят стане. И се надявам да мога да го сложа с молива. Стискайте ми палци. Сложих на молива една точка. Лошо ми е. Според мен не стана. Аз съм про! Току-що мисля, че създадох кремообразни сенки. Никой не желая да разговаря с мен повече, край! Другата още по-частна страст. Какво? Какво? По-страшна част е това да го довърша. Ама то не е ли готово? В този момент си нямате на представа колко са гордея от себе си, разбирате ли ма? Имайте на предвид, че това е мега дебело. Той го направих с сенки и крем. И стана! Смисъл, разбира се, не е то. Сигурен съм, че всички момчета, които гледаме това, са разбрали колко е трудно. Това, което тя направи, не е толкова хубаво, ама не е толкова зле като за мен. Хаштаг Мексуди вече гримьор. Как изобщо може си... Иначе да, тази го прави с много по-тънка... Там каквото е, не знам. Ако какво правят учителите преди да влязат в час? Какво ли правят учителите преди да влязат в час? Да видим! Аз не. Но наскоро си замислих какво ли правят и си го представям така. И всичко това е с хумористична цел. Между другото. Георги! Не. Малко по... С малко по-сила. А, така, как да му се скара? Георги! Не, това е малко прекалено. Георги! Не. Добре, излизам на дъската, пиша по точка А, по точка Б, трета точка, оттам нататък пак по точка А. Яйде пак, как забрай. Как да запомня това, бе? Зац. Ми, ако никой не отговори, аз какво да направя? Ще ги погледна и малко да им стане виновно. Гора от ръце. Явно никой няма да ми отговори. Аз това го преподавах миналия път. Преподавах ли го аз изобщо? Айде да се сети. Не. Спокойно. Ще спечелиш уважението им. Просто гледай така. Не. Това е твърде лошо. Още по-лошо. Може би нещо. Ми днеска хич не ми се преподава. Не знам за тебе математиката как ти върви, но на мене въобще... Това мисля, че е любимото нещо на един ученик. Така да каза госпожата. Изпитам, бе. Завете ученици, днес ще преподава. Днес ще... Забрай. Аре, стигни се, бе.
на едни деца ли толкова не може. Здравейте, ученици! Днес ще си говорим за... Забрай отново! Втората световна война! Пишете! Не, мога да не им викам. Мога да не им викам. Аха, да, да, разбира се. Можеш да не викаш. Аха, лошо. Може би ще си ги сложа и така работите отгоре и дневника. Няма да ми се вижда телефона. Аха, да читва. Защото на игра Candy Crush. Candy Crush. Не беше ли Candy Rush? Много, много ми е забавна. Те докато си пишат задачите, аз кога да правя? Е, какво? Мога едни презентациики да им дам, бе. Едни презентациики да им дам, то това поне няколко часа ще отиде. Те, да. Като почнат да обясняват, те ги четат на екрана всичко. Едно 4-5 часа мога да си почина. Аз им казвам, не може ученици да говорите за колеги, ама... Слушам се едното ухо. И знаеш какво чух? Е, ми ще закъснея, какво да правя? На мен 20 минути как да ми стигнат? Аз как да се нахраня в това голямо междучасие в кавички? Айде, може да си опъвай суфрата и да едем и без това никой не иска да ме вижда. Ама аз ти казвам, знаеш колко е нервиращо това дете? Всичко знае, питаш го, знае. Питаш го домашно, има, има. И за другия път има домашно. Ами аз не мога да ги понасям такива. Всичко знае, повече от мен знае. Лошо. Не може така. Ми не може. Ще трябва да се състезава с ученика. Чето преди силикона ли го хвана или след силикона? Преди, нали някой трябва да го плати? Ау! Чето преди... Ето кога да си слагате силикон. След като си хванете гадже, за да има кой да го плати. Ако с някой ще се влюбваме, да се влюбваме, че не остана време. Те първа трябва да си лайкваме снимки, да излизаме първа целувка. Така че ако... Дай по-бързо, ще че... Ще става да става, защото иначе приближава 14 и ще трябва да се пие вино пак. Абе, честно казано, с виното май ще излезе по-евтино за 14. Ако трябва да мислиш и подаръци и други работи, ще замине за 2 месеца напред заплатата. Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате, ако сте нови в канала и разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.